Daj zaprosti ti za Hanin, daj nadigni. Ne, ne, ne. To tukaj ne je udobno. Slavaš li go, babo? Se nide. Ne, ne da sedne, daj nadigami. Daj nadigami. Daj nadigami. Ja sam mi... Ajde, babo. Ajde, babo. Pa, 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 pa. Ima, pa i gleda pravo aparat se dola. Vrli ja. Ти же здрасти. Ти же здрасти. Ти же спала. Ти артистка, мать. Че, ма захапиш? Къде си тръгнала? Тя преди да се обръща там. Хората първо се обръщат. Па тогава стават. Ама тя се обръщи? Да, може да получиш тия манички да се обръщат. Опа! Е, така мисля, сега побутва след всичко е. Виж. То много ви е неудобно, криватчето, ма бабо. Тя меко. Има все папарачи, гледа я. Как е за